Добре дошли в канала Вики Строй. Тук ще откриете полезни съвети за ремонт и строителство. Показваме стъпка по стъпка как да обновите дома си. От вградени структури до камини и барбекюта. Видеята са подходящи за начинаещи и опитни майстори. Създайте уютно пространство с нашите насоки. Разгледайте плейлистите ни за още вдъхновение. Ще намерите идеи за всяка част от вашия дом. От бани до градини, всичко е възможно. Абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Вики Строй, вашият партньор в ремонтите.